Благодаря ви. Ми така, ще го разделим на две полувремена. Първото така играхме страхотно, да го кажа. Вкарахме 4 гола като начин на игра. Владеехме инициативата, бързо подахме топката си, изтървахме още положение. Второто, според мен имаше малко подценяване от момчета, но така по-прибрани бяхме, дисциплинирани, много ликовати голови допуснахме. Нали, но си видим грешките, за напред се стараем така да не ги допускаме. Като цяло съм доволен от момчета. Видимо намалихте темпото след 4-0, на какво дадете? На това, че поведахме така с голям резултат, наистина имаше малко отпускане. Трябваше повече да задържаме топката, където се казва така, момчета си правят кефа, но така много бързо така отбора на Лудогорска ни вкара 2 гола след така наши грешки, естествено. И оттам малко са така се дръпнаха момчета, но да не забравяме, че играем също един добър отбор като Лудогорска. Не сте млади момчета, но играят страхотен футбол за мен. Това като че можеше, грубо казано, ви изяде главата, защото имаха възможност Лудогорска за трети гол и оттам нататък треперени до края. Смотрите ли в тази насока с футболистите? Да, естествено, си направим анализ на самия матч с момчета. Така наистина не трябва да допускаме така, защото видяхте при 4-0, стана 4-2, имаха още 2-3 ситуации, които ако се вкарат така, матч отива на така на друга посока, нали? Но ще говорим с тях, ще говорим и да, за напред да не се получават тези неща.